Един от най-атрактивните щандове на пролетното издание на Bata Agro 2015 беше на фирма AgroSky. Компанията представи продуктите на Ростселмаш под бранда Versatile. За втори път съм на Bata Agro и съм впечатлен от организацията. Никога не съм виждал такова изложение, организирано от вносители на земеделска техника. На това пролетно изложение посетителите са повече в сравнение с миналата година. Тук, съвместно с AgroSky, представяме продуктите на Ростселмаш под бранда Versatile. Имаме универсални трактори от 260 до 310 конски сили. Предлагаме и трактори с вериги от 350 до 550 конски сили. Направихме нов дизайн на машините. Те са много подходящи за българския пазар, лесни са за обслужване и с дълъг живот на експлоатация. На щанда на AgroSky посетителите разгледаха колесния трактор Versatile Row Crop 310 с максимална мощност 340 конски сили. Трансмисията е Power Shift с 16 скорости напред и 9 назад. Задвижването на трактора е 4x4, а максималната му скорост е 50 км в час. Истинска атракция беше верижният трактор Versatile от серията Delta Track, модел 550 DT с максимална мощност 591 конски сили, круиз контрол и хидравлична система Load Sensing. Тракторът е с гумени вериги, а междуосовото му разстояние е 3900 мм. На щанда на AgroSky присъстваше и прибираща техника. Имаме комбайни от 220 до 490 конски сили, както и силажа комбайн. Комбайните са много добре познати в България, те са много опростени, като същевременно са много надежни. В Стара Загора беше изложен зърнокомбайн Versatile RT 490. Той е с мощност 490 конски сили и редица технически решения за бърза и прецизна работа. Искам да кажа на българските фермери, че техниката на Ростселмаш е иновативна и надежна. Тази година очакваме ръст в продажбите, предлагаме много голям асортимент техника, които удовлетворяват потребностите на земеделските производители. Гаранцията на машините ни е 2 години. Поддържаме много топли партньорски отношения с AgroSky, която има развита дилърска и сервизна мрежа за професионални продажби и обслужване на техниката.